получихме доклада за националната сигурност и справедливост от Министерския съвет. Предстои разглеждането на този доклад в комисията на Народното събрание, естествено и санкцията на Народното събрание. Въпросът, който задавате, да днес стана тема, видяхме интерпретации и коментари на другите политически сили, включително на медиите. България е част от НАТО и от Европейския съюз и ние трябва да отчитаме този факт. И отношенията НАТО, Русия, Европейски съюз, Русия, няма как да не влияят и върху нас. Само, че докладът трябва да го гледаме в цялост. Вие споменахте страница 11, мисля, че в същата страница на доклада има едно изречение, което, ако ми позволите, искам да го прочитам дословно, за да няма интерпретации. Въпреки, че усилията за интеграция в Европейски съюз и НАТО все още стимулират урегулирането на спорните въпроси да се извършва посредством международния диалог, екстремизмът нараства, а засилената националистическа риторика и прокламираните реваншистки идеи създават предпоставки за влошаване на регионалните отношения и за възраждане на екстремистски формации. Не знам защо това изречение обягва и на колегите от другите парламентарни групи, и медиите не го коментират, защото този въпрос изключително зависи от нас и този въпрос се решава вътре в България. И затова тази вярна констатация и вярна оценка в това изречение, ние ще очакваме да видим какви са действията, защото решението на този проблем, който вярно е оценен, констатацията е вярна, зависи изключително и само от нас в България. Благодаря.